Добър вечер, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, добре дошли на поредният пленер Дружба Стара Загора. Той е 22-ят пленер. Пленерът е едно особено събитие за нашия град, защото от тук се събират наши колеги от различните краища на България, както и в случая от София до Черно море, от Велико Търново долу до Димитровград. Това са колеги, които, бидейки тук, те не само, че оставят в Стара Загора две знакови картини, а самото общуване, самото събиране на колегите от различните краища, един изключително интересен форум за всички нас, защото ние помежду си обменяме мисли, обменяме идеи, говорим за наши колеги, които вечна им памет, вече не са тук, но са правили прекрасни неща, други, които са извън България. И това е смисъла, според мен, на пленера, който ние проведохме тук 10 дни. Обходихме значимите места на Стара Загора. От неолитните жилища, пред античната улица, форума, музея и до бранителите на Стара Загора. И вероятно, вие ще видите и ще се убедите, че част от тези неща са маркирани в картините на моите колеги. Не искам да звучи помпозно, но аз определено мисля, че той е един от най-добрите пленери, а може би най-добрият пленер, който сега тази година, 2017 година, правим. Позволете ми да ви представя уважаемите колеги, независимо, че в началото на залата тяхната творческа биография е написана и поставена в таблото, все пак ще си позволя с няколко изречения да кажа, както се казва, кой е. И тъй. Доцент Анна Цоловска. Анна, къде си? Доцент в Софийският университет Климент Охридски, преподава скулптура и художествени конструкции. Доцент Мариета Млячкова. Така трябва. Сега ще бъде и уважението ми към Любен Генов, който тук идва всичко като пленерист, като наш колега, но той си е председател на Съюза на художниците. Да и жив и здрав! Биографията му е записана там, ще я прочетете. Момчето е завършило много интересни неща, ходили в чужбина, специализирали в Париж, който няма да говори. Цветанка за жия, Цецо, къде си? Ето да Цветанка за жия. Ямбол. Секция графика. Неговата биография също като на останалите колеги няколко листа, не бих могъл да я зачета, а не е изнушно. Жив и здрав ден! По-нататък. Румен Рачев, Румен Рачев е завършил академията при професор Тома Върбанов. И години наред се занимава преди всичко с стенописи. В момента, коя църква изографисваш? Няма да кажеш, добре. Няма да кажеш. Да, добре, ще да го видим. Добрин Вътен. Пуснал го за един ден да отиде до Бургас да се види жената, тя се взима, че му чупи ръката. Избирай, Миляна, не е тъй. Просто нещо върши, си чупил ръката си. Какво да прави? Обаче преди той си нарисува картините, което е много хубаво. Иначе нищо нямаше да свърши. По-нататък. Георги Стойнев, Димитровград. Завършил живопис в Велико Търновският университет при доцент Янаки Манасиев. Работи в областта на живописта, а последно време прави чини и паници и всяки керамични истории. Извинявай, че така ти говоря, но предполагам, че разбираш за какво става въпрос. Да.
Никола Мусков, доенът на Сърбовската група. Години наред работи като преподавател в Тракийския университет, участвали в редица изложби. В момента и той като мене кара едно славно пенсионерско лято, деца, зима и т.н. Милен, най-младия, Милен, къде си? Последни години Милен участва много активно в творческия живот на Стара Загора и последната му проява или проявление е в квадриеналито на Стара Загора, как се казва, митови и легенди на българския народ. Добре. На балкански. Тоест, благодаря. Благодаря да ви кажа. Искам да кажа много важно нещо. Според мен, то всичко е важно. Този пленер се организира, споменах за 22-ри път, с благодарение на категоричната подкрепа на община Стара Загора, преди всичко на госпожа Сотирова, Диана, айде ги аплодираме. Сега, искам да благодаря и на Христо Злотев, че успя на време да ги направи тия пакети, беше на една крачка да не можем да раздадем пакетите. И на Слави Терев, който за пореден път прави невероятната рекламна дейност на групата. Позволете ли да дам възможността и думата на заместник кмета на община Стара Загора, Ваня Сотирова. Добър ден на всички. Позволете ми най-напред да се обърна към планеристите, участници и да им благодаря за това, което сте направили, което радва нас, зрителите, тази вечер в тази зала, на това, което ще остане като трайно наследство от Старозагорската галерия, с което се обогатява преноса на всички вас към Стара Загора. Пленерите 22 на брой, не знам кой е по-добър и кой е най-хубавия, но важното е, че община Стара Загора с изключителната подкрепа, естествено, на кмета, успяваме в годините на много, много тежки години. Въпреки всичко, пленерите неизменно всяка година се случват и участията са винаги много, много добри. Може би няма да бъда права, ако кажа, че други години дамско присъствие не е било толкова претерно, но тази година имахме две достойни дами, което също е много впечатляващо и много хубаво, за да не бъде много сексистки пленера. Поздравявам ви за дипломата, която сте направили, естетско изданието. И затова взех един макет в ръката си, за да ви покажа, сега ще го връчаме на всички участници, за да ви покажа другата инвестиция, която общината с голяма настойчивост и инвестиция, разбира се, финансово направихме, за да може всеки участник да занесе със себе си един такъв пакет и той е с много добра визия, което ще бъде много прекрасен спомен. За вас пък участниците да имате във времето напред да ви радва. И благодаря още веднъж, че всички сме тук, дано да има възможност на всички години пленера да продължава. Много амбициозни други формирования има също, които искат да и създават пленери. Няма да ги характеризираме по качество, кой е по-добър, кой е по-значим. Важното е, че има такъв ентузиазъм да се случва. На добър час на всички вас и... И сега е вредно да връчите по един плекет и по една грамота на всички уважаеми пенеристи, които наистина вложиха усилие и талант, за да бъде тази изложба. Аз първият, който взех, беше точно така на доцента на Солска. Анна Солска, заповядай. Да заповяда другата доцентка, Ренета Начкова. Любен Генов.
чуе, да се чуе това, което правим. Добре. Благодаря ви. Георги Стойнев. Колко много подаръци ви даваме, да не забравяйте Стара Загора. Румен Рачев. Цветан Казанджиев, къде си Цветане Цветло? Коя ръка ще го поемеш? Добре, ма. И разбира се, накрая не нарочно, домакините. На нашия Никола Москов. Представител. Искам да ви благодаря. Много хора цял живот се нуждат наградите и участието, така че да ги има още за много дни напред да продължават. Може ли да се обърнем малко на стъкла? Може да се обърнем. И най-младия. Милен. Уважаеми гости, уважаеми венеристи, позволете ми да помоля и да дам възможността на председателят на Съюза на художници, но в случая като пленериста Любен Генов. Имате думата. Уважаема госпожа Сотирова, уважаема госпожа Атанасова, уважаеми деца Златев, скъпи дами и господа, гости, приятели на изобразителното изкуство, скъпи колеги пленаристи, на мен се падна честта да изразя от името на всички колеги нашата благодарност към домакините на това значимо събитие в община Стара Загора и отдел култура към общината, а също и нашата голяма признателност към организатора, доцент Злати Злати, който е председател на представителството на Съюза на художниците. Той ни покани тук. На него дължим не само присъствието си, но и удоволствието от една невероятна атмосфера и едно високо ниво на професионално отношение и работа. Щастливи сме, че имахме късмета да сме част от нещо много хубаво, резултата от което виждате сега тук в зала Байер. За нас беше вълнуващо да творим 10 дни този красив хилядолетен град, съчетал в себе си съвременен чар, вълшебен аромат и пластовете култура от неолита през античността до възрожденската живопис, върховете на изобразителното ни изкуство от началото и средата на миналия век и до постиженията в съвременното ни изкуство и архитектура. Днес сме се събрали тук, за да отбележим две събития. И двете хубави, но както един наш колега каза, едното е малко тъжно. Едното хубаво е откриването на изложбата, а другото, тъжното, е закриването на плена. Впрочем, резултат от който е именно изложбата. Всяко нещо си има край и слага Бог. Защото този край слага началото на друго и може би това е единственият път, по който можем да оценим това, което истински сме преживяли. Мисля си, че всички ние заедно преживяхме едни незабравими мигове, всеки от нас откри нови приятелства, затвърди старите и ската в сърцето си по още една частица от всеки от другите. Отдавна пленерите, организацията на които стана традиция за някои градове в България, ето 22-ро издание в Стара Загора, абсолютни адмирации за това. Са нещо много повече от буквалното значение на понятието. Рисуване на открито, рисуване сред природа. Тук всичко става благодарение на подкрепещата институция. А това е изключително важно, за да може онзи индивидуален първичен акт
на създаване на изкуство да се превърне и в национална култура. Пленерите днес са едни особено важни за художниците и полезни творчески срещи. Те са интересни като среда за обмен на идеи между артистите. Интересни са като предизвикателство. Художникът да направи опит да излезе от своето амплуа, да замени обичайното творческо пространство на ателието с ново, необичайно. Новите културни влияния, наслагването им в съзнанието ни. И като социално битов феномен, и като инспирация. Едни намират вдъхновение в комуникацията, в общуването. Други се вълнуват от гледките, от новите визии. А Стара Загора дава по-много и в двете направления. Още нещо много важно, като качествен резултат е колекцията от нови творби, която попълва фонда на галерията и шанса, който се дава на нас, художниците, да бъдем част от тази колекция, да сме представени в този фонд, за което също много благодарим. Всичко е добре, когато завършва добре. В нашия случай нещата и започнаха добре, но и завършват по най-добрия възможен начин с тази силна изложба. Поздравления за всички автори по ред в залата, Николай Москов, Румен Рачев, Цветан Казанджиев, Ана Цоловска, Маринета Млячкова, Добрин Ватев, Любен Генов, Милен Иванов, Георги Стойнев и за нашия, не знам откъде ми хрумна тази дума, може би от наименованието на пленера Дружба, и за нашия атаман маестро Злати Златев, за който разбрахме, че е един изключително добър човек. Освен това, Злати за пореден път блестеше с своя организаторски талант и усет да събере една много добра компания от всички краища на България, автори разнообразни като натюрел, от различни поколения. Затова и резултатът е така богат и пъстър. Но за качествата на изложбата е най-добре да се произнесете вие, зрителите. Ние направихме просто това, което можахме. Ще завърша с една случка от онзи ден. Спрях на тротуара, за да попитам къде се намира галерията. Поогледах се и си избрах една интелигентна на вид, много добре изкус облечена жена на средна възраст. И след като се осведомих, че тя е от тук, я попитах за галерията. Въпросът ми обаче определено я затрудни. В това време до нас стигна съвсем младо момиче с бебе в количка, момичето, към което най-вероятно нямаше да се обърна, опасявайки се, че тя едва ли ще знае. Това момиче беше чуло въпроса ми и ми посочи къде е галерията. Това е. Нищо особено. Но просто нищо не е загубено и има надежда. Поздравление за Любо, за всички вас. Сега ще пием едно хубаво вино. Запомнете Стара Загора, уханието на Липите и горчилката на Старозагорската загорка. Уважаеми дами, уважаеми колеги, зад вас един хубав катеринг отново не поднася община Стара Загора. Вземете си чашки, да вдигнем на здравица за пенеристите, за общината, за всички нас. Аз съм подготвил тук 10 на чаши за тези хора, които са най-близко до мене. Изложбата е открита. Благодаря ви за вниманието и на здраве! Thank you.
Благодаря.